How would you describe to somebody like me what it feels like to not have any pain? It's just me. It's all I ever known. Тя не усеща болка, а майка й се моли това да спре. Ашлин Блокър страда от изключително рядко заболяване, вродена нечувствителност към болка и анхидроза. Тя не усеща ако настъпи пирон, ако докосне горещ котлон или дори ако счупи кост. Затова майка й казва, че би дала всичко, само дъщеря й да може да чувства болка. Помисли, ние бягаме от болката, а тази майка се моли за нея. Защо? Защото болката ни предупреждава, че нещо не е наред. Ако дори с нашето ограничено знание разбираме, че физическата болка има смисъл и полза, защо да не допуснем, че Бог с безкрайната си мъдрост временно позволява страданието с причина, за да осъзнаем, че нещо не е наред в душите ни, в моралния ред на света, защото нашият бунт и грехът ни отделят от него. Проблемът с болката и злото е реален, но имаме доказателства за Бог, който разбира страданието ни и не остава безучастен. Бог, който стана човек, пострада в ръцете на собственото си творение и бе прикован на кръст заради нас. Ако кръстът беше краят, нямаше никога да чуем за Исус. Възкресението обаче подпечатва неговата победа над греха и смъртта, давайки надежда за вечен живот на всеки, който го последва. Покай се и го приеми за Господ и Спасител. Независимо през какво минаваш, Той е лечителят, който може да ти даде утеха. Не само днес, но и за цяла вечност.